Без доплерово изследване няма точна съдова диагноза. Здравейте, аз съм доктор Делчо Георгиев и съм съдов хирург. Много хора се притесняват от доплеровото изследване, а то всъщност е напълно безболезнено и безобидно. Единственият дискомфорт идва от намазване с малко по-хладен гел. Доплеровото изследване е специализиран ултразвук, с който ние не само виждаме съдовете, а и оценяваме как тече кръвта вътре в тях. С него можем да разберем дали вените са проходими и има ли свличане на кръвта в обратна посока, дали артериите са стеснени или запушени, с каква скорост тече кръвта вътре в тях и къде точно е локализиран проблемът. Могат практически да се видят почти всички магистрални съдове на нашето тяло. По-трудно се визуализират по-дълбоко разположените съдове. Тоест, през колкото по-малко тъкан премине доплеровия сигнал, толкова по-добре ще се вижда и съдът. Пациентите не се налага да се подготвят специално за това изследване, но имат някои неща, с които могат да ни помогнат. Примерно, ако гледаме съдове в корема, добра идея е червата да не са пълни с газове. Също космите по кожата нарушават качеството на образа. Т.е. ако планирате да гледаме съдните артерии, примерно, и скоро сте били в ролята на дядо Коледа, качеството на образа ще е по-лошо. Изследването е безболезнено, без игли, без облъчване, може да се прави многократно. Все пак се прави и на бебенцата вътре в корема на майката. С други, по-малки доплери, замерваме общото количество кръв, което достига до периферията и можем да кажем обективно дали притока на кръв към крайниците е нормален. Доплерът ни позволява да изберем правилното лечение. Дали е достатъчно проследяване, медикаменти или е нужно от някаква процедура. Без него лечението е просто предположение. Затова доплерът е неизмерна част от всеки съдов преглед в наше време и не би трябвало да има съдов преглед без него. В следващите видеа ще ви покажа как изглеждат различните съдови проблеми на Доплер.